Здравейте, отново се включим от Лига Кичука. Александър Колев от отбора на Слат е тук. Приключи преди малко вашия матч с АПФК Пловдив. Това коментар за срещата. Аз съм доволен от матча, играхме равностойно. Те показаха повече желание за победа и закономерно набиха. Един гол разлика загубихте. Малко не ви достигна. Кое беше това малко, което не успяхте да направите, за да измъкнете нещо повече от тази среща? Имах повече желание, заради това набих. Може би са по-опитни на вас, като че ли ви липсва нещо в този елемент? Да, за първ път играем в такава лига. Нямаме този опит и те бяха по-опитни отбор. Те изпечелиха. Вие сте доста млад отбор, както ти го каза. Какво смятате да промените от тук за напред, за да извличате по-позитивни резултати? Желанието и хъса, другото ще го постигне. Работите ли върху селекцията? Да, чакаме едно-две момчета. Скоро ще дойдат. Да очакваме тогава по-добри резултати от вас и най-вече през следващия сезон. Пожелавам ви успех и постигане на вашите цели и амбиции. Благодаря. Здравейте отново от Велта Арена. След края на матч от Суперлигата между отборите на Infinite Energy и Black Squad, Атанас Санасов от отбора на Black Squad е тук. Наско, как видя матча, коментарът за срещата? Много хубав матч се получи, много динамичен, здрави влизания, нажежена обстановка, което в крайна сметка е хубаво, стига да няма контузии. Тотално надиграха отбора на Infinite Energy, бяха се затворили на контратака, просто се вкараха абсолютно всички положения, каквото имаха и то резултат си го показа. Нищо не се получаваше във вашата игра тази вечер, не показахте това, което можете от предните матчове, защо така се получи, каква е причината? Изцяло тактически, смятам, че като единици отборите са равностойни, но изцяло тактически Infinite успяха да не изложат този път наистина тотално и нямаха нищо общо с предишните два матча. Върху какво трябва да работите, за да изчистите неточности във вашата игра? Може би фаза защита и да не позволяваме такива контратаки, защото и Айдала, и Адем, бързи футболисти, които много трудно се хващат на контратака. Пожелавам успех в следващите матчове, дано няма контузени, бързо възстановявайте и да се върнете на победния ход. Благодаря. Благодаря. Отново се включваме от Младежки център Пловдив след края на матча от втора лига между отборите на Партизан Пловдив и Сикрец. Благовест Ралчев от отбора на Сикрец е тук. Благо, как видя срещата и коментара за матча? Според мен много лошо тръгнахме. Два бързи гола ни вкараха, после много трудно да се върнем. Малко с изнесени защита играем, когато правим атаки, всички се впускаме напред и накрая защитата увисва и така получаваме повечето голове. Може би липса на синхрон и недобра отработеност на този елемент? По-добре, най-вероятно да, защото все още сме нов отбор. Това седми мач, ако не се лъжа, аз за втори път играя и още нямаме синхрон, както казахте. Със сигурност ще трябва да поработите по този въпрос. Търсите ли нови футболисти за подобряване на качеството на играта? Да, търсим. Сега две нови попълнения имаме. Момчетата днес направиха дебют. Според мен и двамата се справиха много добре. Какви тайни ще подготви отбора на Сикрет за следващите си противници? Все още не знаем, но ще гледаме да стабилизираме защитата и да играем по-комбинирано. И да, съм избран, съжалявам. Пожелавам ви успех, бързо възстановяване и постигане на вашите цели. Благодаря ви. Благодаря. Отново се включваме от Младежки център Пловдив. Венцислав Богданов от отбора на Барбар Студио тук. Преди малко приключи вашия матч от втора лига срещу отбора на Патроните. Как ще коментираш срещата? Срещата беше доста натоварена. Ние нямахме смени, всички от момчета се раздаха колкото могат. И според мен заслужено, въпреки многото положения, които пропуснахме, съм доволен от резултата, че успяхме в последните минути да обернем с два безответни гола. Страхотен обрат осъществихте. Общо взето резултатът вървеше така гол за гол. Изоставахте минута преди края с два гола. Как успяхте да се върнете в матча? Какво си казахте последните минути, за да направите този драматичен обрат? Ние винаги играем до последно. Въпреки резултата, ние винаги се раздаваме на макс, колкото можем и казахме си, че не трябва да падаме духом, да продължим да играем, да прилагаме висока преса и нещата се получиха. Въпреки тази драматична победа, в определени моменти от матча показахте някои слабости. Смятате ли да поработите за подобряването на качеството на вашата игра? Да, ще работим. Очевидно в защитата е проблема. Ще работим върху тази част от играта. Пожелавам ви да продължавате своето положително развитие, постигане на вашите цели и амбиции. Благодаря. Успех! Благодаря. Мерси.
Включваме се отново от Младежки център Пловдив при началото на матча от първа лига между New Home Living и Гълъбите. Георги Мирчев от отбора на Гълъбите е тук. Георги, какви са ти очакванията за тази среща? Очакванията са ни добри, да се представим добре. Момчета са в кондиция. Пожелавам успехи на другите. Една добра и хубава игра да се получи. New Home Living е нов отбор. Познавате ли го? Разузнали ли сте неговата игра? Познаваме се с момчетата от преди това. С някои сме ирители преди, но хубаво, да стане хубав мач и приятен. Как смятате да им противодействате и евентуално да ги победите? Тактиката готова ли е? Физически да надделем. Вчера показахте страхотна игра, успяхте да победите един от силните отбори в лигата. Ще успеете ли да повторите тази игра от вчера и да постигнете нов успех? Надяваме се, пожелавам го. В крайна сметка всичко е в кондицията. Днес, като сме в добра кондиция, ще победим пак. Така е, кондиция, колективен дух. Пожелавам ви да направите един хубав матч, коректен, без контузии и по-добрия да победите. Аз също го пожелавам. Приятна игра и успех на всички. Благодаря. Успех. Включваме се отново от Младежки център Пловдив преди матча от първа лига между отборите на Феникс и Фреш Пенис. Георги Строгарев от отбора на Фреш Пенис е тук. Очакването за този матч? Здравейте на всички. Очакванията са за победа. Въпреки че сезона вече не върви добре, то това е ясно. Нещата малко ги изпуснахме в няколко матча и доста изоставаме вече, но въпреки това мотивацията няма да спира. Най-важното е да се забавляваме, нали, да няма контузии, обаче ще трябва да вдигнем малко нивото на играта, защото последните матчове така не показахме най-доброто лице, но всички сме мотивирани, надъхани и Фреша никога не се предава. Познавате ли отбора на Феникс и как смятате да го победите? Честно казано, мисля, че само един път сме играли срещу тези момчета, но ние видяхме какви резултати правят. За малко в някои матчове да бият дори големи отбори от първа лига, нали, по-силните. Така че като гледам и са млади момчета, няма да е лесно. Сигурно ще падне бягане, не ги познаваме много, но абсолютно никакво подценяване, защото са младоци и доста ще бягат и не само. Така че очакваме труден матч. Каква тактика избрахте за срещата? Тактиката е да пресираме, не целият матч, но по-голяма част от матча, да си я подаваме повече топката, малко повече да опитаме да я задържим и разбира се, когато загубим, веднага да си отнемем. Така че това ще е тактика. Пожелавам на двата отбора да направите един хубав, коректен матч, да се забавлявате, естествено без контузии, по-добре да победи. Благодаря. Успех! Здравейте, включваме се от Младежки център. Преди началото на матча от първа лига между отборите на Фреш Пенис и Феникс. Златомир Андреев от отбора на Феникс е тук. Как очакваш да протече този матч? Какви са ти очакванията преди срещата? Очакваме, че се справим по-добре от миналия матч, защото миналия матч се изложихме и излизаме за победа. Разузнали ли си отбора на Фреш Пенис и как смятате да му противодействате? Добри момчета са. Те са от сериозни от претендентите за първото място, борят се и мислим да играем просто футбол, се забавляваме. Тактиката готова ли е за този матч? Готова е, то не е много голяма тактика, но да. Добре, събрахте ли се всички за тази среща? Събрахме се, да. Какво да очакваме следващите матчове от Феникс? Днес играете срещу Фреш Пенис, но остават и други матчове и най-вече през новия сезон. Как смятате да развивате отбора? Смятаме да играем по-колективен футбол, защото сме много нови момчета и повече се опознаем. Ще ви трябва време да потренирате, да поиграете и да може да добиете синхрон, може би. Другия сезон смятаме, че сме по-добре. Ще спотим колективно. Желая ви успехи и постигане на вашите цели. Мерси. Благодаря аз. Включваме се отново от Младежки център. Иван Болвански от отбора на No Pressure е тук. Предстои ви матч от поредния кръг на първа лига срещу отбора на Траките. Какво очаквате от срещата? Очаква се сериозен матч. Подготвили сме се и излизаме сериозно за победа. Познавате ли противниковия отбор? Разузнали ли сте неговата игра? Чак разузнали не, но познаваме ги. Първи полузон ни победиха. Надяваме се, сега ще го върнем. Как смятате да им противодействате? С мъжка игра и с самочувствие. Подготвили сте тактика за този матч? Тактика не съм подготвил. Колективен дух? Колективен дух и самочувствие и мъжка игра. Събрахте ли се всички за тази среща? Не всички, имам липсващи момчета, но повечето сме тук основни. Пожелавам да направите един хубав матч, по-добре да победи, фейерплея да властва на терена и без контузии, естествено. Успех!
успех. Благодаря и аз. Здравейте, включваме се от Младежки център преди мача от първа лига между отборите на Ню Холм Ливинг и Гълъбите. Илия Илиев от отбора на Ню Холм Ливинг е тук. Илия, какви са очакванията си за тази среща? Очакваме се за здрав матч, нямаме лесен матч, ние сме нов отбор, така че но все пак очаквам да победим. Познавате ли отбора на Гълъбите и как смятате да противодействате? Нямаме познания, не сме ги наблюдавали, играем си нашата игра и се надявам да победим. Да разбирам, че те ще трябва да се съобразяват с вашата тактика. Подготвили сте тактика за матча? Да, всеки матч сме подготвили тактика, събираме се да обсъждаме предварително, така че това ще е изненада за вас. Като един от новите отбори в лигата, как намирате конкуренцията? Ами, очаквах по-слабо представящи отбори, но силна е конкуренцията. Като за нов отбор мисля, че набираме скорост и до година очаквайте повече. Ще търсите ли нови футболисти? Как смятате да развивате и надграждате отбора? Разбира се, нашия скаут Иван Площаков се надявам да се погрижи на почивката на сезоните и да привлече нови футболисти. Пожелавам ви да направите един хубав коректен матч. По-добре е да победи, естествено да се опазите от контузия. Благодаря. Благодаря и аз. Добър вечер от Спорт Център В от Пловдив. След края на матча от Суперлигата между отборите на Black Squad и Infinite Energy, Костадин Павлов Айдал от отбора на Infinite Energy е тук. Коце, коментарът за матча? Получи се доста здрав матч, както всички отвънка видяха. Нито те, нито ние отстъпвахме от единоборства. Искам пак да похваля съдийската бригада, защото си свърши много добра работа, защото такъв отбор като техния, който влиза здраво, някой път с цената на нарушение и примерно те съдиите, ако не отсвират фалове или не дават жълти картони, те все едно заемат тяхната страна. А ние сме техничен отбор и от нас се изисква, когато не се свират фалове и ние да почнем да ритаме. И не се играе футбол, става една селения, една чубания. Обаче момчета съдийската бригада си свършиха доста добра работа. Дано така да бъде и в всички останали матчове. Съдите са повод за похвала. Тотално надигравате днес Black Squad. По какъв начин? Защо така се получи? Всичко ви вървеше тази вечер? Ами момчета не са лоши, обаче все пак ние сме малко по-опитни. Те са тук от 2-3 години, аз ги познавам тези момчета. Ние играем в тези лиги от 10 години и нагоре, така че може би с опит и с това, че взехме някои нови попълнения, които дигнаха класата на отбора. И аз пак съм казал, ние сме един от най-силните отбори дори в България. Може да бием всеки, обаче можем да паднем от всеки, защото до някъде няма дисциплина, до някъде някакви конфликти имаше в началото на сезона, които се сгладиха и вече то си показва. Бием силни отбори и така. Можете ли да запазите тази форма във всеки един матч и да се борите за нещо повече? Стига да се събираме, да. Довършваме сезона и целта е обигране на отбора. До година вече ще сме много по-стойностен отбори. Ще играем абсолютно да сме в борбата за най-челните позиции. Да те питам нещо лично, има ли трансферна сага около Костадин Павлов? Има ли интерес от други отбори за следващия сезон в Суперлигата? Ами те по принцип, откакто игра в тази лига, всяка година имат интерес отбори и ми предлагат, нали, да постъпа в техните редици, обаче аз съм верен на Infinite Energy. Доволен съм, нали, от колектива, от ръководството и така. Добре ме, чувствам се добре тук. Желая ти успех в личен план и успех на Infinite Energy, постигане на всички цели и амбиции. Благодаря. Благодаря аз.